Защо бутате хората? Ви бутате, какво имаме право да влезем. Се вижда. Дайте ви началник. Началника да дойде. Може ли Началника мирно ще говорите в редиците на МВР в Македония. Ние сме български граждани и европейски такива. Ако искате да се случат по нормален начин нещата, ще се отнасяте с уважение към българския гражданин, така както ние се отнасяме с уважение към вас. Има потреба от викане, защото не разбирате от българска дума. Нали, искате мога да говоря на английски. Това бутане и блъскане от страна на вашите служители е ненормална работа. Нито сме въоръжени, нито сме с бомби, нито сме афганистанци, нито сме пакистанци. Напротив, няма да влезем в нашите возила. Извикай си жандармерията да ни накара. Извикай си жандармерията да ни накара. Айде, давайте. Айде, накарай ни. Накарайте ни. Не викай. Защото? Какво ще стане? Какво ще стане? Разбираш ли, че от 2 часа. Не, от 2 часа през нощта сме станали да отидем на грава на Гоце Делчев. И ти тук сега ми създаваш проблеми, за да вляза. Не ви никой създава проблеми. Защото то създавате системата. Създавате ги. Нема система. Искаме час да ни кажете. Час да ни кажете кога. Говорете на 5 часа. Не знаете, защото не искате. Не искате. Не искате! За това не искате! Ама няма потреба! Дайте да затворим на другата страна! Дайте, вие ли сте началника? Чакайте! Вие ли сте началника на граничен контрол-пропускателния пункт? Ке бидете пропущени, има проблеми с система от... Не, кога? Проблеми с система от 11 часа ще го отстраните проблема. Като свършат мероприятията. Като свършат мероприятията ще ги търсите хората. Дайте да затворим на другата страна на границата, да не минават македонски коли. Кога? Питаме кога? Значи насам пропускате, на там не. Да, границата на там е отворена. Тук границата е отворена, минават автомобили. Система работи, другата не работи. Ние не сме малки деца сега. Работи, от една страна не работи системата. Как става това? Това не ти нови македонски чоломи ли са? Да, ние тук сме на по 5 години, ще ни лъжат. Българи като нас! Кажете защо от една страна системата работи, от тази страна не работи. Господин началник, защо от една страна системата работи, а тук не работи? Как така само тук работи? Стотинкачи и такива. Знаете ли кой да си стотинкачи? Да си продадете името на държавата за 2 стотинки на Гърция. От Македония на Северна Македония. Къде ви е Южната Македония, бе? Господа македонци, аз да вижте, бе. Засрамете се, бе. Защото ние първи признахме вашата независимост. Не е признал Бояр Османи, не е признал македонския ви премиер, нито Иван Демерджиев. България. И като я видите, ще отнасяте с уважение. Стотинкачи и такива. Кики. Ето може да видите, границата с Северна Македония е блокирана вече повече от 2 часа. Над 200 души и десетки автомобили стоят блокирани тук в снега при минус 5 градуса. За да може Северна Македония в крайна сметка да си държи държавата изолирана и да не позволи на българите да се поклонят на Гоце Делчев и за неговата памет на гроба му. Възпитано по-добросъседски двата народа да имат общи чествания, както това се казва в договора ни за добросъседство и приятелство. Над 200 души, вече повече от 2 часа, са блокирани на границата на Девебер. Нека подчертая, че Северна Македония държи границата затворена от самото начало. Никой не е преминавал, няма върнати хора. Просто никой не е влизал. Държавата държи границата затворена повече от 2 часа. В нарушение на всички договорки, правила, договори.